Има една звезда Слънце, която се издига отвъд реалността на формата. Изгубен съм в тази друга реалност, сладост е. Да не гледаш двата свята, смисъла да се стопиш, както захарта топи се във водата. Никой не може да се умори, следвайки душата. Не изключвам и това, което случва се на нивото на проява. Разхождам се с тези, които винаги съм искал да познавам. Свеж и грациозен, като водна лилия или пък роза. Тялото е лодка, а аз вълни, издигащи се срещу нея. Щом някъде тя пусне котва, удрям я, за да продължи. Или на парчета се разбие, ако стана ленив и студен, пламъци идват от моя океан, в миг ме обгръщат. Смея се, в тях като злато, пречиствам се. Определена мелодия кара змията, главата своя да положи ниско до земята. Ето е главата моя братка, а сега какво? Отекчен от формата, при качествата аз отидох. Всяко качество казва, аз съм синьо-зелено море, вмурни се в мен. Аз съм Александър, изправен на най-далечния бряг на империята, и армиите си навътре аз обръщам към произхода на армиите и към Шамс.